Здравейте, скъпи приятели! Днес ще се опитаме да дадем отговор на въпроса: има ли надежда за децата ни, отделили се от църквата? Ще разгледаме един образ от Стария Завет. Това е Юда, синът на Яков и Лия. Най-напред ще се спрем на това, какъв беше определен да бъде той. Най-напред да видим кой е баща му. Яков. Той е един от отците на вярата. Няколко пъти през живота на Яков Бог му се явява и потвърждава завета си с него. А в завета едно от обещанията е, че Бог ще благослови и потомството. Следователно, по бащина линия, Юда е син под божествен завет с обещание за благословение. Майката Лия. Тя е жена на скърби. Яков има 2 жени и 2 наложници, които му раждат общо 12 синове. Те са основоположници на 12-те Израилеви племена. Лия не е привлекателна жена. Тя винаги е на втори план и през целия си живот се бори да спечели вниманието на съпруга си. Но на фона на тази житейска драма, връзката й с Бога се развива. Юда е 4-тият от 6 й сина. С първите 3, с раждането на всеки един от тях, тя се надява да спечели сърцето на съпруга си, но на 4-тия дава и името Юда, което означава славословие. По това разбираме, че преди да го роди, Лия е започнала да търси Бога. Вярата й е пораснала, център на живота й вече не е съпругът й, а Господ. В името на сина й е закодирано пророчество. Той е сина, който ще прослави Бога. Нека сега да видим кои са качествата, които той притежава по рождение и как става отделянето му. Нямаме сведения как са протекли неговото детство и юношество. За едно можем да бъдем обаче сигурни. Момчетата, родени от съпругата на втори план, са синове на втори план. Други са фаворитите. И това неминуемо се отразява на характера на оформящия се мъж. Най-често с чувство за малоценност, с силно и желание да се изяви и да бъде забелязан. Яков и цялото му семейство се местят да живеят в Ханаан. Това са земите между Солено и Средиземно море. Поминъкът им е скотовъдство. 10-те момчета са пораснали и ходят да пасат овцете. 2 синове на любимата жена на Яков, Рахил, която вече е покойница, са вкъщи до баща си. Йосиф е на 17 години и е любимецът на Яков, а най-малкият Вениамин е още бебе. И още нещо. Йосиф сънува сънища, в които се вижда като началник на братята си, и това ги дразни и те дори не могат да го понасят. Йосиф отива да занесе храна на братята си, които са с овцете, но те са отишли по-на север и той тръгва да ги търси. Когато го виждат, че идва, те се наговарят да го убият. Хвърлят го в един сух кладенец и сядат да ядат. През това време се задава керван от търговци с камили. И на сцената с изпъчени гърди напред изкача Юда. Той убеждава братята си да продадат Йосиф на търговците. Излъгва баща си, че звяр го е изял, а исмаиляните продават Йосиф в Египет. И в този епизод започваме да откриваме черти от характера на Юда. Първата черта е, че Юда винаги търси изгода.
Това е типичната еврейска пресметливост. Намерението на братята е да убият Йосиф. Но в момента, в който търговците исмаиляни се появяват на хоризонта, планът в главата на Юда е готов. Той казва: каква полза, ако убием брат си? Елате да го продадем на исмаиляните. Ключовата фраза тук е каква полза. И разбираме, че Юда е алчен. Той обича парите. За да сме обективни, трябва да признаем, че в това има и добра, практична страна. Юда е рационален, находчив, умее да обърне всяка ситуация така, че да извлече полза от нея. Но в случая става въпрос за пари и за брат му. Втората черта, която откриваме, е, че Юда е суеверен. Това му качество откриваме в думите: наша ръка да не се вдигне срещу него, защото е наш брат и наша плът. На пръв поглед изглежда, сякаш той е богобоязлив. Но всъщност той иска да прикрие алчността си с една фалшива загриженост. Защо фалшива? Страх го е да наруши родовите закони. Той няма против Йосиф да умре, само да е от ръката на някой друг, за да няма възмездие върху него. Все още законът не е даден, но на този етап от историята Божиите наредби са се предавали устно. Още в Битие 4 глава Бог казва на Каин: гласът на братовата ти кръв вика към мене от земята. И сега: проклет си от земята, която отвори устата си да приеме кръвта на брат ти от твоята ръка. Юда знае това и се страхува от проклятието. На трето място откриваме, че Юда има качества на лидер. Йосиф плаче в кладенеца, другите ядат, а Юда наблюдава обстановката и мисли. Лидерът планира дори когато другите се угаждат на душата. Добрият лидер винаги е един ход напред. В стих 27 се казва: и братята му го послушаха. От това разбираме, че на Юда не просто му се иска да се изявява като лидер. Той има харизмата на лидер. Рувим е първия брат. Би трябвало да слушат него. Но Рувим в този момент е отишъл някъде. Я да нахрани кучетата, я по нуждата си или до близкото село да заглежда някоя мома. Знае се, че той беше слаб по тая част. Юда беше четвъртият. След Рувим бяха Симеон и Левий. Но всички се съгласиха с предложението му и постъпиха точно така, както той каза. Тук научаваме нещо много важно. Лидерът не се създава. Той се ражда, развива се, оформя се, но не се създава. Трябва да си направим извод. Ако нашите деца имат качества на лидери, ние не трябва да ги възпираме, а трябва да ги насочваме да развиват добри качества. А ако няма такива качества, не трябва да ги напъваме да стават лидери. Това да си надарен лидер не означава, че си добър човек. Ако характерът не е облагороден от Бога, лидерските качества са употребявани не от Божия дух, а от друг дух. А от казането до тук разбираме, че Юда беше нечестив. Той беше син по обещание, но все още нечестив. И стигаме до голямата картина, която е описана и разкрита в Битие 38 глава.
Тя започва с фразата: по онова време Юда се отдели от братята си. Причините за това отделяне може да са две. На първо място, баща му Яков е вече отдаден на Бога мъж. Нечестивият, неновороден Юда се чувства различен от баща си и иска да намери хора, с които да си пасва. Втората причина може да е, че Юда има напъни за лидерска изява, а един лидер не иска да стои в сянката на друг, освен ако Святия Дух не го дисциплинира. Ние знаем, в Библията има примери за такива лидери. Роденият по плът лидер иска да първенствува, иска той да е шефът. А над Юда имаше двама. Баща му Яков, който беше прехласнат по малкия Йосиф, и първородният Рувим, на който водачеството се полагаше по право. И Юда се отдели. Но човекът е социално същество. И Юда търси компанията на сродни души извън семейството си. Извън семейството, за нас, новозаветните християни, е извън кръга на вярващите, извън събранието на църквата Христова. И Юда намира своите себеподобни сред ханаанците, които са идолопоклонници. Заселва се при един ханаанец на име Хира. В съвременните преводи на Библията е наречен Ира, но по-автентичното му име е Хира, към което аз предпочитам да се придържам. Според едно тълкование на езика на ханаанците, Хира означава знатен или благороден. И отново тук се проявява любовта на Юда към парите. Той не отива на гости на Хира, а се установява да живее при него в село Одолам. Нещо повече. В стих 12 Хира е наречен приятелят на Юда. Много е важно как е членувано. Не при един от приятелите му, а приятелят. Той е по-специален. Той е най-близкият. Да си припомним, че приятел е заветен термин. Когато Бог сключи завет с Аврам, Аврам беше наречен Божий приятел. Когато Господ Исус Христос даде завета на 12-те апостоли, Той ги нарече свои приятели. Йонатан сключи завет с Давид и те бяха приятели. Явно Хира и Юда бяха в заветни отношения и бяха приятели. Когато двама сключват завет, те се побратимяват. Юда се отдели от братята си и се побратими с езичника. А когато двама се побратимяват, тогава влиза в сила и правилото: моето имущество е твое и твоето мое. А виждаме, че Юда и Хира са пасели овцете си заедно, стрижали са ги заедно. Най-вероятно бизнесът им е бил общ. Това прави Юда още по-зависим от невярващия Хира, и то за дълго време. Защо говорим за това? Толкова ли е важно? Важно е. Защото трябва да забележим кои са приятелите на децата ни. Но не е било само приятелството му с Хира. Когато отива в Одолам, Юда е ерген. Там той си харесва една мома от ханаанските дъщери. Начинът, по който тя му става жена, също може да ни покаже някои страни от ценностната му система. Тя му ражда 3 сина – Ир, Онан и Шела.
В стих 2 се казва: взе я и влезе при нея. В отношението му към женитбата виждаме, че той не постъпва като баща си и дядо си, а като езичниците, между които се е заселил. Дядо му Исак се жени за Ревека с благословията на родителите, неговите и нейните. Баща му Яков поиска Рахил от баща й, а Юда я взе и влезе при нея. Така както Сихем постъпи с сестра им Дина, и заради това отмъстителните й братя убиха него и всичките мъже от града му. А сега Юда постъпва абсолютно по същия начин. Така е и с нашите деца. Когато искат нещо, когато знаят, че няма да го одобрим, те не ни питат. Те се го правят и ни поставят пред свършен факт. Но тук ние трябва да обърнем внимание на нещо и да го запомним. Юда не стана такъв, защото се отдели. Той се отдели, защото сърцето му беше такова. Юда сам си избира своята жена. Но след години той избира жената на първородния си син. Ир. Това е Тамар. Юда не се е променил. Той е авторитарен лидер. Но синът му Ир беше нечестив пред Господа и словото е много кратко по този въпрос. Казва се: и Бог го уби. Върху корена на облагородената маслина Яков избиха диви клони и Бог ги отсича. А Юда беше предопределен той и потомството му да прославят Бога с живота си. Юда не беше домошар. Той не се спираше. Нямаше го дори когато жена му раждаше. Обикаляше по земите на ханаанците, може би с овцете си или по мъжки с приятели, а децата му растяха между езичниците и се оформяха като мъже. Бог уби Ир. Дали е бил най-нечестивият човек по това време? Едва ли. Но Бог има по-високи изисквания към наследниците на завета. Запомнете го. Нашите домове Бог ги е поставил като градове на хълм, които се виждат отдалеч. Нашите домове са емблеми. Те са светещи знаци, които трябва да сочат към Бога. Те са наблюдавани. Дали Анани и Сапфира, за които се разказва в Деяния на апостолите, бяха най-нечестивите човеци по своето време? Едва ли. Но те бяха наблюдавани. Те трябваше да бъдат пример. И ние сме наблюдавани. Бог уби Ир. Няма по-страшно от това да погребеш детето си. Но Юда, човекът лидер, сякаш не си направи изводи, а отново хваща юздите на семейството си. И казва на втория си син Онан да влезе при Тамар, да се ожени за нея и да остави потомство на мъртвия си брат. Все още законът не е даден, но виждаме как домът на Авраам спазваше правила, които след 500 години Моисей ще запише в закона. Видяхме вече, че Юда се опитваше за някои неща да постъпва според правилата на дома, в който беше отрасъл. Но това беше една външна религиозна обредност без Бог в сърцето. Така е и до днес. Когато децата, възпитавани в християнски дом, го напуснат,
Въпреки че копнеят по света, те се опитват да спазват някои от порядките на бащиния си дом, като молитва преди храна, кръщенета на деца, празнуване на определени дни, дори някои морални правила. Но това не означава, че принадлежат на Бога. Онан, вторият син на Юда, не искаше да остави потомство на брат си. И в това откриваме черти на характера му. Според Второзаконие 25 глава, само първородният син на Онан щеше да се води потомък на брат му и щеше да бъде първородният и на баща си. Но той не искаше това. Тук виждаме същата пресметлива алчност, като при Юда. Не искаше наследството на баща му да се раздели на 3. Искаше 1/2 от него, не 1/3. Искаше и още нещо – първородството. Онан влизаше при Тамар и изливаше семето си на земята. Това е записано като многократно действие. Според Второзаконие, той имаше право да откаже да влезе при нея. Но явно я харесваше и се възползва от нея. Но не искаше да се покори на Бога. Това беше зло пред Господа и Бог уби и него. Как ли се е отразило това на Юда и на жена му? Можем само да гадаем. И след това откриваме още една черта в характера на Юда. Той не държи на думата си. Той е прикрит, неискрен, лъжец. Той казва на Тамар да стои вдовица и да чака Шела да порасне, но от самото начало знае, че няма да ги събере. Тук виждаме как авторитарният Юда започва да се колебае. От една страна той иска да изпълни традицията. Виждаме и нещо друго. Явно е харесвал Тамар за снаха. Имало е нещо хубаво в тая жена. Искала тя да ражда деца за неговото семейство. От друга страна, неговото суеверие, за което вече казахме, го е държало в страх. Ами ако причината за смъртта на синовете му е в жената, не е случайно, че 2 му сина умряха. Ако тя е прокълната и умре и 3-тият му син, Юда е можел да й даде свободата, както постъпи Рут със своите снахи. Но вместо това, той изпраща да живее в бащиния си дом и започва да протака, да хитрува, да шикалкави, да лъже. Минава още време и жената на Юда умира. Много смърт се изсипва в дома му. Трябвало му е време да се утеши и възстанови. И тръгва да отиде при стрегачите на овцете си. Там е бил приятелят му Хирам. Както ние казваме, да отиде между хората. Тръгва от село Одолам към Тамна, където са овцете му, но на този път е имало отбивка за село Енаим, където вероятно са живеели родителите на Тамар. Когато тя чува, че свекър ще мине по този път, тя сваля вдовишките си дрехи, облича се в дрехи на блудница, а това е включвало покривало на лицето и сяда на кръстопътя. Юда стига до кръстопътя. Нека да обърнем внимание на този кръстопът. Често децата ни, а и ние самите, стигаме до кръстопът. И е нужна вяра в Бога, за да продължим в правилната посока. Юда стигна до кръстопътя и свърна към блудницата. Не случайно е употребена думата свърна.
Значението на тази дума има различни нюанси. Може да означава променям посоката на движение. Може да значи също така отбивам се за малко някъде. А може да значи да свърша нещо непретенциозно, нещо набързо. Така прави греха с децата ни и с нас. Кани ни да свърнем, да излезем от пътя, да се отбием за малко време, да направим нещо не много важно, нещо набързо. И тук откриваме петата черта на Юда. Той беше блудник. Няма да коментираме факта, че Юда не е познал Тамар. Това е безспорно. Но той прибегна до услугите на жена за обществена употреба. А дали и преди това не го е правил? Той имаше право да се ожени повторно, но той предпочете да свърши нещо набързо, непретенциозно, да се отбие за малко до блудницата. Юда все още не беше стигнал дъното. Така е в нашия живот. Ние трябва да имаме търпение с децата си. Те трябва да стигнат дъното. Той беше тръгнал да стриже овцете си и нямаше пари да плати на блудницата и затова й обеща яре. Но за да гарантира, че ще го изпрати, в залог й дава някои отличителни свои вещи. Това са печата, ширита и тоягата му. И той отива при Хира и му се похвалил с любовната си авантюра. И тук откриваме шестото качество на Юда. Той се хвалял с похотите си. Представете си ги двамата, типично по-мъжки, как вечер полегнали край огъня, похапват овче пастърма, пият се ракията, смеят се и цветущо си разказват за сексуалните си завоевания. Човекът със страх от Бога, дори и да не е все още повярвал, но който се страхува от него, крие греховете си. Нечестивецът ги разголва и се хвали с тях. И Юда праща приятеля си да занесе на блудницата обещаното яре. Защо праща него? Хира отива, но не я намира. Хората му казват, че там никога не е имало блудница. Когато Хира се връща и му казва, че не е намерил блудницата, Юда дава отговора. Нека си държи нещата да не станем за присмех. И тук откриваме следващата черта от характера на Юда. Той е бил много загрижен за хорското мнение. Той не е загрижен какво ще каже Бог. За него е важно какво ще кажат хората. След 3 месеца Юда научава, че Тамар е бременна. И спонтанната му реакция е да се изгори. Тук виждаме 8-то качество на Юда. Той се изживява като съдия. Присъдата му е тя да плати за греха на блудството си със смърт, и то двойна, своята и на нероденото й дете. Ние знаем, че децата в утробата й бяха 2 и отплатата щеше да е тройна. Сякаш в този момент се отприщи желанието му да отмъсти за смъртта на своите хора. И цялата му мъст се изля върху Тамар, блудницата, която беше проклета, и сега вече е станало явно каква е и че тя е причина за цялото му страдание. Юда блудстваше,
Бършеше си устата и считаше греховете си за незначителни като трохите по нея. Единствената му грижа беше само да не стане за смях пред хората. А когато разбра, че Тамар е свършила същото, я осъди жестоко на смърт. И така, виждаме, че Юда беше алчен, сребролюбец, суеверен, авторитарен, лъжец, блудник, горделив, съдник. Много от тези черти са описани в Откровение 21 глава 8 стих, където се казва, че тези, които са такива, са определени за огненото и жупелно езеро. Виждаме как колелото на живота на Юда се търкаля все по-стремглаво надолу към ада. Нищо не го накара да се замисли за празния си живот. Съзнанието за Господа беше дълбоко потъпкано в него. Той не се обърна към Бога, когато умря първородния му. Не го потърси, когато умря втория му син. Не го потърси, когато и майка им ги последва. Но това не е края. Нека не се обезверяваме, нека не се отчаиваме. Има надежда, докато човекът е жив. Бог е верен. Бог е Бог на завета. И Бог има своето време. И нека сега да видим как става завръщането и промяната. Извеждат бременната Тамар и я водят към кладата. Като осъдена на смърт, тя е имала право на последно желание. И Тамар изпраща да покажат на свекаря и печата, ширита и тоягата. От човека, чието са тези неща, съм непразна. И тук е преломът. Тук става обръщането. Тук става онова ожилване в сърцето, което поставя началото на новия живот. За мен думите на Юда в стих 34 "Тя е по-права от мене" са ключови думи. В този момент гордостта на оня освирепял мъж, дишаш отмъщение и смърт, който с лакти се опитваше да избута Бога от трона му на съдия, се сви като спукан балон. Той беше смачкан. Той беше казал Тамар да се изгори. Тя е проказа за обществото ни. Смърт за нея. Сега разпърчосаното му его едва промълви. Тя е по-права от мене. Аз съм виновен. Аз съм грешник. Аз заслужавам смърт. Белегът на човека, който се новоражда, който се обръща към Бога, е осъзнаване на греха и чувство за вина. Обърнете внимание. Никой от семейството му не дойде да го убеждава и да го търси. Нито баща му, нито братите му. Обръщането към Бога е изцяло Божие действие, без човешка намеса, без човешка заслуга. Тамар роди двама сина на Юда – Фарес и Зара. И казано е: Юда не докосна повече Тамар като жена. Ето е промяната. Ето го новият човек. И тук историята прекъсва. Юда се появява отново след няколко десетилетия, но в завършека е надеждата.
След като неновородените синове на Яков продадоха брат си Йосиф на исмаиляните, Бог се погрижи за него и след серия от драматични събития го направи управител на цялата египетска империя. Настава небивал глад по земята, но благодарение на мъдрото управление на Йосиф, само в Египет има изобилие от жито. Не мога да си представя каква ли е била цената на това жито като на дефицитна и живото спасяваща стока. И синовете на Яков, той задържа при себе си само най-малкия Вениамин, отиват в Египет да купят жито. Юда е сред тях. От това разбираме, че след случката с Тамар, след онова сърцеизцеждащо покаяние, той е напуснал приятеля си Хира. Напуснал е Одолам, напуснал е обществото на езичниците ханаанци и се е върнал в семейството си. И това е следващия извод, който можем да направим. Естественото следствие за всеки, който се покае пред Бога, е той да се върне сред своите си, в семейството си, която е църквата Христова. Когато стигнаха в Египет, Йосиф разпознава братята си, но вижда, че малкият му брат Вениамин не е сред тях, а иска да го види. Дава им жито и задържа Симеон, единият от братята им при себе си, и им заръчва да се върнат и да докарат Вениамин. Минава време. Житото свършва отново и братята пак трябва да отидат в Египет. Рувим, като първороден, се нагърбва с ролята на водач и се опитва да убеди баща си да пусне Вениамин с него, но няма успех. Гладът се усилва. И на сцената излиза истинският определен от Бога лидер. Бог си има своето време. Дошло е времето на Юда и той влиза в преговори с баща си. Думите му са: аз поръчителствам за него. От моята ръка го искай. Ако не го доведа и не го представя пред тебе, тогава нека съм виновен пред тебе за винаги. И Яков се съгласява. Нещо подобно беше казал и Рувим, но Яков се довери на Юда. Тук има какво да видим под пластовете. Първо, Яков беше простил на Юда. Така и ние трябва да простим на децата си, без значение колко са съгрешили. Не само му беше простил, но на второ място той беше възстановил доверието си в него. Това са две различни неща. И второто е по-трудно. Прошката е да престанем да държим сметка за злото, но доверието трябва да се заслужи. И явно в годините след завръщането си, Юда беше доказал, че е мъж, който обича Бога и ходи в неговия път. Тук има едни думи на Юда, които удрят в сърцето. Те са на човек, който не може да забрави колко много му е простено. Той казва на баща си, че ако не върне Вениамин, да не му се прощава повече и да остане виновен за винаги. Синовете на Израил отиват в Египет, вземат жито, тръгват си, но слугите на Йосиф скриват в чувала на Вениамин сребърната чаша на господаря си и ги настигат по пътя. Пълен ужас и голям срам. Братята с наведени глави се връщат в дома на Йосиф. И кой ги води? Юда. Юда е нов човек.
Първородният Ровим е там, но Юда става говорител на братята си. Всички онези качества, които изброихме по-рано – алчност, суеверие, лъжец, блудник, самохвалко, горделив – са се изпарили. Останало е само едно – лидерът. Но не самонадеяният надут лидер, а лидерът, който се смирява. Дошло е неговото време. Бог го е екипирал и ще го употреби да извърши волята му. В края на неговата реч откриваме едно ново качество на Юда – жертвоготовност. Най-важната характеристика на истинския лидер. Той моли Йосиф, но го моли не за милост, а за правото да замести в наказанието брат си. И тук откриваме христоподобието на Юда. В неговите думи Йосиф вижда как омразата на големите братя към синовете на Рахил е отстъпила мястото си на любовта, която дава живота си. И Йосиф не издържа повече и се разкрива на братята си. И следва хепи енда. Яков е на 130 години, когато с всичките си деца и внуци, 70 на брой, заминават за Египет. Трябва да изпрати някой преди тях да съобщи на Йосиф, че пристигат. Това отново е Юда. С този жест Яков го поставя за глава на голямото си семейство. Минават години. Яков вече е на 147 и знае, че е дошъл краят му. Той вика синовете си, със сетни сили сяда в леглото и им казва: съберете се, за да ви известя какво ще ви се случи в идещите дни. Тук той не им говори напудрени, измислени от човешкото сърце благословии, а пророкува. Той им изявява това, което Бог има за тях. Започва подред, като говори така, както Бог говори, в лицето, открито, като казва както доброто, така и злото. Но на Юда той отделя най-много време. И това са едни от най-възхитителните думи, казани за някого от човешкия род. И всички те се изпълняват още в Стария Завет. Юда поставя началото на едно от племената на евреите, на юдеите. Нещо повече. Системата от религиозни правила в Израел се нарича юдаизъм. Царете на Израел, които са описани в книгите на царете и в летописите, всичките, които са в Юдовото царство, са от коляното на Юда. Думите на Яков казват следното: Юдо, тебе братята ти ще те хвалят. Синовете на баща ти ще ти се покланят. Юда е млад лъв, величествен, сдигната в глава, който не напада, не разкъсва, а се наслаждава на победата си. След това казва: в него е скиптърът. Той е царят. Законодателят е от чреслата му, което означава, че от него ще излезе Бог, който ще съди целия свят. От него е примирителят, миротворецът, спасителят, князът на мира. На него
ще се покоряват народите. Какво невероятно старозаветно описание на Господ Исус Христос! Той, Господ Исус Христос, е потомъкът на Юда, който ще прослави Бога. В историята, която разгледахме, видяхме, че Юда се отдели. Юда беше безнадеждно загубен, но Бог го намери. Не само го намери, но го употреби за славата си. Ако в Юда разпознаваме някой от своите деца, нека не губим надежда. Нека живеем с вяра и нека се молим. Но ако в Юда някой от нас разпознава себе си, ако в момента ти си отделена от Бога, Той ти казва: върни се в отечеството си и в рода си, и аз ще бъда с тебе. Битие, 31 глава, 3 стих. До нови срещи!